държавата на проститутките. Колега, помниш ли на стената любим портрет? Нямаш ли го още 24 часа? Нямаш ли ни GSM и интернет? Азис беше само Васко педараса. Нямаш ли още и бандеролите? Нямаш ли и кръвта в соколите? Цените още беха идеални, абсолютно като комерциални. Сега амортизирана ти тропа, говориш ми за залеза на хип-хопа. И не се говори, че спаднал по гръб, от коза съм станал малко тъп. Кръвно ти било 4 декара, менеджера ми тръгна да вика лекара. Вика господин продуцент, мафлен, дай ми пара и турнеката на Кубен. Дай ми един от уния партии, куфари да купа, 5 глътки мини купари, под моето ми да е пръкало вместо тухо. Дошъл съм за нещо сухо, знаеш какво? Аре само да не ме занимаваш. Него просто май няма да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не занимавай с глупости, бе! Знаеш какво? Аре само да не ме занимаваш. Него просто май няма да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не занимавай с глупости, бе! Това ми отява като плод. Това нещо не е точно хип-хап. Извинявай, шефче, тъмно времето, когато джойта беше левче, а ти не беше толкова отворен, ще ти еба майка пак. Аз съм кандидат премиер, другия път ще ме изберат и милиони микроби ще умрат. А до тогава как да си гледам кефове? И ти и аз знаеме кои са шефове. Некои клюки са от рошеви будки, некои пути май са много лоши мути. Марихуаната ти е крастата, дай ми некои лев за бензинасата. В момента и ти си като всички битбес. Парламента да лапаш пишки е бизнес. Нали ги видех общественици, некои курви направиха много пари. Оставам, ама ми се заминава.